Страшаме всички останали. Все още не се излезе времената. Спортен клуб Мегапорт на Митсубиши Лансър Ево Димитър Лев и Крум Дончев. Следващата двойка автомобили ще ви кажа времената на първите двама пилоти, когато те излязат. Веднага след тях Пламен Стайков, победителя в... Вече там титлата все още не е решена. Точките са в полза на Крум Дончев за разлика от това в генералното класиране. 2.21.9 времето на Крум Дончев. 2 минути 21 секунди 9 десети за 2380 метра. Доста на гънато трасе по алеите на Плоския панер срещу Пламен Стайков, Игнат Исаев и Милен Илиев. Две от най-бързите митсубиши, ако не най-бързите в българския шампионат, знаете, с биоетанол състезава двамата през сезон 2012 година. Горивото, което беше специално разрешено от Българската федерация по автомобилен спорт за участие в нашия шампионат малко по-късно в хода на сезона. Може би точно тези автомобили от група R и група N ще бъдат по-атрактивни за публиката. И сега Пламен Стайков и Игнат Исаев един срещу друг на територията на Пловдивския панаир. Може би някакви проблеми с времето на Димитър Илиев, все още не е излязло след края на първата отсечка. Казах ви 2.21.9 постижението на Крум Дончев. Да видим как ще се справят Игнат Исаев и Пламен Стайков. Точно 2 десети разликата между Крум Дончев и Димитър Илиев. Напълно очаквано в една толкова къса отсечка с много малки разлики. 2 десети от секундата, макар и малка, но първа преднина за Крум Дончев в началото на това състезание. Битката между двамата продължава. Може би обаче в тази първа отсечка Игнат Исаев и Пламен Стайков ще изучат новия лидер в в Рали Хеброс 2012 година. По-висока скорост направите до някъде, може би по-атрактивно минаване през завоите за двамата пилоти, които стартираха във втората двойка в първата отсечка на Рали Хеброс. Още веднъж 2.21.9 за Крум Дончев в началото на Рали Хеброс, на 2 десети от секундата след него Димитър Илиев. Сега по трасето са Пламен Стайков и Игнат Исаев. Спомнете си участието на двамата в Рали Сливен при първото издание на състезанието като кръг от Интерконтинентал Рали Челлендж. Не бяха включени точно заради горивото, което те използват. Не бяха включени в общото класиране за ARC, но пък пуснати да стартират след колоната, събраха огромна част от овациите на публиката по отсечките край Сливен. За съжаление и Пламен Стайков, и Игнат Исаев нямаха възможност да ги гледаме достатъчно много през 2012 година. Стайков пропусна Рали България, Игнат Исаев също с ограничена програма, а Пламен Стайков може би е пилота в челото, който извади най-лош късмет през този сезон. Спукани гуми в първата половина на сезона и сега край на отсечката за Игнат Исаев и Пламен Стайков. Да видим първите двама времената, които ще постигнат двамата пилоти. Още веднъж Крум Дончев 2.21.9 в първата отсечка на 2 десети от секундата зад него Димитър Илиев. Очакваме сега времената на Пламен Стайков и Игнат Исаев. По-слаб резултат за Димитър Илиев и Янаки Янакиев. Игнат Исаев, пилот на Октан Тим във времената на втората двойка. И Пламен Стайков, който смени тима си от Евраком на Мегапорт в средата на сезона. Опътват се вече към стоп финала след края на тази отсечка. Третата двойка, дами и господа. Току-що чакаме времената. Георги Василев, Стефан Добрев. Чакаме времената на Игнат и на Пламен Стайков. А веднага след тях на старт застават Георги Василев и Николай Пълнов. Изключително интересна двойка. Георги Василев също с не много стартове пролицата през 2012 година. Ето Георги Василев, готов трибуна за старт с много силно представяне в Рали Сливен, неговото домашно състезание. И срещу него Николай Пълнов и Нели Димитрова. За стартов номер 6. Времената сега на предишната двойка. Игнат Исаев, новия лидер в Рали Хебро след първата отсечка. Изключително мощното 2.17.2. Много силно време с над 2 секунди по-бърз от Крум Дончев.
Не ли за първи път ще се случва да диктува... Веднага след него Пламен Стайков 2.18.8, така че една секунда и 6 десети е в полза на Игнат след първата отсечка. Успяха да изместят по-назад в класирането двамата пилоти на автомобили версия Супер 2000. Пламен Стайков и Игнат Исаев, окупирайки първите две позиции. А Георги Василев срещу Николай Пълнов. Казах и Николай Пълнов, един от най-постоянните пилоти в планинските и пистовите състезания в последните години. А негов навигатор в това състезание е Нели Димитрова. Също една дама, която от доста време имахме възможност да я гледаме в планинския шампионат с един свят Ибиза. На практика Коля Пълнов е човека, който и помагаше да направи първите и следващите стъпки в автомобилния спорт. Така че сега Николай Пълнов, за когото Рали Хеброс е домашно състезание срещу Георги Василев, един от най-бързите сливенски пилоти в новата история на автомобилния спорт, докато те двамата са на път към края на първата си обиколка в супер специалния етап, с който започва Рали Хеброс още веднъж класирането до момента след първата отсечка. Игнат Исаев с 2 минути 17 секунди и 2 десети. Веднага след него на втора позиция Пламен Стайков. Една секунда и 6 десети разликата между двамата. И след тях Крум Дончев 2.21.9 и на още 2 десети от секундата зад него Димитър Илиев. Страхотна атмосфера тук в Пловдивския панел. Събра се доста публика за началото на състезанието. Раздават се пилотите в първите състезателни метри. Още веднъж ви казвам, тази отсечка изцяло проектирана, създадена за публиката. Тук имат възможност да усетят, да видят отблизко автомобилите, фаните буквално да ги помиришат, защото доста сериозно. О, проблем е тук за Николай Пълнов на един от завоите. Разбута ограниченията на трасето. Да се надяваме, че това не го е забавило. И тази битка, третата двойка, също ще бъде много спорвана. Може би ще окупират челото автомобилите от група N срещу пилотите, които карат автомобили версия Super 2000. В дългите отсечки утре трасетата са така подбрани, че има шанс колите от група N с своите турбодвигатели с по-високата максимална скорост, въпреки по-голямото тегло, имат шанс да се борят за челни позиции, дори за първите места в отсечките. Отсечката Здравец е типичен пример за това. Там феновете и специалистите, които гледаха подготовка на състезанието, бяха категорични, че Пламен Стайков е основният фаворит за първата позиция в този етап. Ще видим какво ще поднесе утрешния ден и на лидерите, и на претендентите за челни позиции. И още нещо ви казвам, това е състезанието, което ще определи новия рали шампион. Края на етапа сега за Георги Василев и Николай Пълнов. Изчакваме времената и на двамата. Още веднъж Игнат Исаев пред Пламен Стайков, Крум Дончев и Димитър Илиев. Първите четирима в класирането. Очакваме сега времената Николай Пълнов и Георги Василев. Две десети, 2.18. Третата двойка пилоти, които гледаха феновете. Около секунда и 6 десети разлика. В първата отсечка Пловдив 1, както е официалното име. Трети остават Крум Дончев, на този етап, Петър тези 2380 метра на територията на Пловдивския панер. Ние очакваме вече на старт следващите два екипажа, които ще гледаме. Също много интересна двойка. Стояна Апостолова, Павлина Апостолова. С Суваро Импреза срещу Григор Григоров и Йордан Батаклиев с Митсубиши Лансър Ево 9. Не пропускайте да обърнете внимание на Григор Григоров. Новия шампион в планинския шампионат в групи А и Н. Един от пилотите стартирал преди да навърши 18 години в нашия шампионат. Какво сега показва там Коля Пълнов на организаторите? Може би ограничителите, които разбута в хода на първата отсечка. Или пък падна нещо там. Дами и господа, искам да ви кажа, малко, ето, че този мъж е на 17 години. В преходите Йордан Батеклиев ще кара автомобила, докато да, някакви проблеми етапи, с както и сега огражденията на трасето. Се надяваме, че няма те да попречат на следващите екипажи, които вече са на старт. Разчиства се сега максимално бързо трасето. Целта, в която се е прицелил Григор Григоров в гришата. Затова спря Пълнов, за да покаже, че има нещо наредно на трасето. Възпитание спорта начало с
Министър, капак от шахте, естествено, който може да предизвика доста поражения по всеки един от автомобилите. Спуканата гума ще е най-малкото при такъв удар, така висока скорост точно на правата. Връщаме се сега на времената в тази отсечка. Николай Пълнов и Георги Василев. Пето време за Николай Пълнов, шести Георги Василев. Сега вече да ви съобщя резултатите. 2.25.2 за Николай Пълнов. Пламен Стайков, Крум Дончев. И 2.34 за Георги Василев. Доста по-внимателно начало на рето за Георги Василев, така че остава начало Игнати Саев, следван от Пламен Стайков, Крум Дончев и Димитър Илиев. Сега, ветеранът Стоян Апостолов, много интересна двойка, ветеранът Стоян Апостолов с много-много години в ралитата, в пистите, в български шампионат. Срещу Григор Григоров, казах ви, 17-годишният Григор Григоров, който дебютира тази година в български автомобилен спорт с титула в планинския шампионат с този автомобил Mitsubishi Lancer от група N, първо място за него в групите IN в планинския екзамен.